Здравейте! Време е да ви покажем как да се регистрирате в платформата eAcademia.bg. Първо, влизайки на eacademiabg.com, натискате бутона "Регистрирай се". Във формуляра за регистрация попълвате личните си данни. Това включва име, фамилия, потребителско име, електронна поща и парола. При създаване на паролата изберете такава, която е достатъчно сложна за сигурност, но същевременно е лесна за запомнене от вас. След като създадете профил, отидете в настройките, за да го персонализирате. Това ще гарантира, че споделената от вас информация е максимално полезна за учениците. Съветваме ви да добавите снимка, кратка биография, която по ангажиращ начин да говори за вашата личност, каква е вашата професия и ако имате желание, може да добавите корица за профила си и да попълните оставащите полета. Това е всичко. Вече имате профил в платформата eAcademia.bg. Изгледайте и следващото видео, за да научите как да си направите курс в платформата.